Здравейте, започва борсовата информация по AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Цената на пшеницата на международните пазари остава гореща тема, особено на фона на износа от Русия и Украина. Проведения алжирски търг също играе роля при ценообразуването. Наблюдатели изчисляват, че цената е около 329 долара за тон, а стоката трябва да бъде доставена през следващите два месеца. На предишния търг за внос на хлебна пшеница, проведен преди 3 седмици, Алжир закупи между 510 и 600 хиляди тона на средна цена 334 долара и 50 цента за тон. В същото време стана ясно, че Унгария въвежда по-строги проверки на качеството и безопасността на зърното, идващо от Украина. Според източниците в Киев, властите в Будапеща по този начин се стремят да защитят своите производители от ниските цени на украинската продукция, която идва в Европейския съюз по така наречените коридори на солидарност. Унгарската страна обвинява Брюксел в бездействие, защото не предприема мерки за компенсиране на загубите за европейските фермери и не отваря кризисния резерв, както беше поискано на последните заседания, както на Аграрния съвет, така и на Комисията по земеделие в Европарламента. Затова Будапеща изтъква, че унгарските фермери могат да разчитат само на правителството на страната. Въпреки това, Унгария ще продължи да подпомага процеса на доставки на украинско зърно до потребителите в Африка и Близкия изток, но при мерки за строг контрол на качеството на зърното, оставащо на унгарския пазар. От Земеделското министерство отново подчертават, че вносните култури, отгледани при много по-благоприятни производствени условия, подкопават цените и влошават положението на фермерите в съседни държави на Украина. През октомври миналата година Унгария изгради специален железопътен терминал за превоза за украинското зърно. Освен това, в началото на януари унгарското правителство оповести, че ще отдели 3,5 милиона долара за насочване на украинското зърно за африканските държави. Това бяха минутите на борсовата информация. Останете с нас!